Да. Аз съм Кадрин Хасанов, младши експерт ЕДВ в община Разград. Днес тук пред вас съм, за да ви представя една инициатива на група ромски жени, която община Разград подкрепя активно. Намираме се в Майчин център Майчина грижа, която реализира дейност на територията на общината приблизително от 4-5 години. Какво представлява Майчин център? Майчин център е структура на ромски, създадена от ромски жени с цел да засилят еманципацията сред жените в ромската общност. Значи, Майчин център е създаден по... в рамките на проект на Асоциация Интегро за засилване гласът на ромите, но от около 2 години Майчин център е абсолютно независим и сами реализират дейността си. В момента имат спечелен проект по програма Овластяване на безгласните, свързан с превенция на ранните бракове сред ромската общност, така че стартира нова инициатива, която се надяваме, че ще даде много добри резултати. Проектът е много интересен, може да се каже иновативен, в който се използва интегриран подход отгоре надолу и отдолу нагоре. Отдолу нагоре ще рече, че ще се правят различни кампании в общността за осъзнание на това, че ако встъпиш в брак с непълнолетно лице, това е престъпление. От друга страна ще направят застъпническа кампания, за да накарат институциите да си свършат работата и да не игнорират проблема, който съществува, оправдавайки се с традициите в ромското общество. Долуто ще рече това, че и жените от ромски произход, жените от общността ще поставят пред институциите проблема. Вижте, този проблем съществува. Не дейте да се оправдават, че това е традиция. Нека всички да бъдем равни пред закона. Когато има случай на ранен брак между непълнолетни, влезте си в ролята и си свършете работата. Значи по принцип така отговарят институциите, да. Когато се постави въпроса, че за това, че ромските деца встъпват в брак много рано. Част от нашите хора го разбират именно точно за това ромските жени, част от ромските жени поставят този въпрос, но голяма част не го разбират и не искат да го разбират. Mm-hmm. Малките деца, което пък пак води до проблеми, защото те с малки деца останали без контрол, почват да бягат от училище, нямат недисциплинирани са и така нататък. От друга страна, в последно време почнаха да вземат и малките деца, защото когато отидат примерно в Германия, хората от нашия регион ходят предимно в Германия, носят ги с цел, за да могат да взимат детски надбавки в Германия. Напускат училище в България, примерно в 6-ти клас, отиват в Германия и не продължават там училище. Има много редки случаи, където ходят на езикови курсове да учат немски. И след 3-4 години, когато се върнат, те са абсолютни аутсайдери. Без образование, без добър български, без добър немски. И това ги обрича на абсолютен неуспех в живота. Връщането с финансирането е изключително голямо. Междинните плащания закъсняват изключително много. Ако получите пари в рамките на 5 месеца, това е идеално, но има случаи, в които чакате за междинно плащане. А на какво се дължи това според вас? Според мен това се дължи на свръхконтрола, който се опитва да оказва държавата над финансираните проекти. Да, трябва да има контрол, но когато прекрачим границата и поради прекаленото недобро желание спираме изпълнението на някои добри инициативи, това става много лошо. Надявам се, че след последните промени, които прие Министерски съвет, т.е. междинни плащания в размер на 35%, междинни плащания до 3 месеца след приемане на отчета, надяваме се, че този проблем ще бъде отстранен. Защото на този етап нито една неправителствена организация, която изпълнява проект по оперативните програми, не може да издържи на тази схема, която е в момента. И голяма част от неправителствените организации, с които контактувам, се отказват да изпълняват такива проекти. Но това се отнася и за общините. Община Разград, примерно, категорично
изнес публикации в медиите, чрез които декларира, че спира изпълнението на оперативни програми, защото е поради наличната финансова криза и с много голям бюджетен дефицит и не може да отделя повече средства за реализиране на програмите. И когато плащанията закъснеят с 5, 6, 7 месеца и цялата дейност на общината блокира.